Ева, ето я. Вижте за какво говориме. Черешката на тортата, ето я. Ето. Това е Мелба Адидас. Мелба Адидас. Ето машинката, ето 28 градуса. Покажи ме радиатора. Я покажи 28 градуса студено. Ето черешката на тортата, ето я. Ето за какво говориме. Ела жена, дай на лъжичко там да видим да пробва, режисьора да пробва. Дай на лъжичка бърже. Тече, давай, ей там има лъжички. Дай на лъжички. А така, ела маца, ела ти дам сладоледче, маце. Ето това е моето производство, братя. Сега ще има сладоледче, мастичка, студена водичка и 3 ледчета и почва купона да тече. А коя певица ще пее, приятелю? Софи Маринова. Софи Маринова от 8:30 заповядайте на град Септември. Там е Славейко пачката с черешката на тортата и сладоледчета и мастичката и биричката. Лапай, айде. И биричката, ето как се лапа черешката, ето. Ето, братя, черешката, ето сладоледчето, вижте сега, ето. Ето пана черешката. Ела тук, госпожо. Ела. Ето на... Ето и на... Аре. На фотоджията. Братя, Айде гаса. Спира. ето това е черешката на торта.